заспивай, аз ще изляза в нова фаза. Сега навлизам с теб, удобната, оставя те. Очаквай го днес новините. Ще кажа, че приключих с теб и чакате дъжд от очите. Клуб Secrets в Пловдив се изпълни с изпаднали в еуфория фенове и предимно фенки на двама от най-известните български актьори – Александър Санов Среброто от бившата група Братя Мангасарян и Мариан Вълев, по-известни като Косама и Куката от хитовия роден сериал Под прикритие, пристигнаха в присъствието на гаджето на Джаро на екрана Съни. Екипът на Бели нощи дълго време не успя да се добере до звездите в Secrets. Те бяха напълно окупирани от желаящи да си имат снимка с любимците си. Освен образът на Косама, Куката и Съни, публиката на клуба си търсеше и чаканите автографи от актьорите. Новините изгледай до края, предричат буря за твоето сърце. Удобната, оставя те. Очаквай го днес новините. Ще кажа, че приключих с теб и чакате дъжд от очите. Здравей, това първото ти идване в Пловдив в клуб Secrets ли е? Да, тук в клуба Secrets конкретно, да. Харесва ли ти обстановката? Много фенове имаш? Да. Но знаеш, хората са важни и като има хора толкова положително настроени и всички ти се радват, без значение къде си и на какво място и така нататък. Просто хората правят едно място и тук е страхотно. Как приемаш това, че вече те познават не с твоето собствено име, а с това от филма Косама? Ами, опитвам се да го приема за нормално. Така поне успявам да различавам най-близките около мен, защото само те ме наричат с истинско име. Така че горе-долу върши работа и това. Не обич като обич, а е нещо като взрив. Нещо страшно, след което всеки тръгва положи. И не е целуване, а е разболяване, до изпепеляване и боли. Толкова се искаме, толкова си трябваме и задушаване. От първият момент исках да бъдеш с мен. Ще боли, знай, от втория, но не спрях тази история. Да! След смъртта на Косама, вече всички твои фенки са в шок. Какво да очакваме? Да възкръсне Косама или да се появи някой брат-близнак и да стане нещо неочаквано? Ами, не знам, по-скоро не, защото и двата варианта ми струват много бутафорни. Има едни начини да ме виждат пак, не мога да ги издавам, но и това ще се случи, иначе аз почвам снимки на нов проект, нов сериал, пак за БНТ, така че всичко е наред. Ще ни кажеш ли малко повече за новия проект? Ами, ще го правят братя Чучкови, с които работих в Тилт филма. Мисля, че работното заглавие е Escape. Може би и така ще си остане. И така, за сега повече не мога да ви издам. Поне с кой ще участваш друг? Ами, честно да ви кажа, не знам още останалия каст какъв е. А вярваш ли, че тези събития, които са във филма, всъщност наистина са достоверни и са от това време на промени в България? Ами да. Те са или почерпени директно от истинския живот. Имаше едни моменти, в които нещо, което пресъздавахме в сериала, после пък се случваше в истинския живот. Като, примерно, арестували еди кой си и така нататък. Така че всичко е много близо до истината. Ти, примерно, може ли да се приемеш като мафиот? Не, и слава Богу. Аз съм
супер ведър и нормален човек в живота и така. Имам си професия, избрал съм си, много съм доволен от избора и така, радвам се, че нямам много общо с екранния си образ. Няма като теб. Проверих безброй светове, точния за мен. Гледам те в очите и защо не ти го казвам. Аз ослепялата от любовта си аз. Да тръгна точно аз. Искам те, но не така. Нощем от 1 до 2. По-добре да знам мълча. Нека да те нямам, нека да те нямам. Искам те, но не така. Да започна и да спря. Какво стана с братя Мангасарян? Ами, разформирован е този проект вече 5 години. Просто смениха ни се приоритетите явно и така всеки си тръгна по път. Добре, да се върнем пак тогава на Под прикритие. Кажи някоя твоя култова реплика, която за тебе е култова. Ами не знам, за мен нито една не е култова, защото явно, защото съм ги изговарял, някои от тях съм си ги измислял. Но хората си имат различни любими и аз не мога да отделя една конкретна и така, не знам, всякакви са. Хрумват ми някакви в главата, ама много са. Добре, как ги приемаш тези прякори, среброто, косама въобще? Ами, приемам ги като някакъв знак за добре свършена работа, защото след като почват да те възприемат по този начин, означава, че съм си свършил работата добре. Оставило е впечатление трайно. Защо среброто, а не златото, примерно? Защото златото е много кичозно. Винаги съм обичал белия цвят на метал. Усещам ти ръцете, усещам ги двете. Това, което правят, няма го в никой сън. И тялото горещо, и всяко твое нещо така добре ми действа, като чисто нова сън. Всеки вик съседите и цигара паляте. До кога ще издържите?